Здравейте! Представям ви едно ново, съвременно дистанционно управление, което работи с всички LCD и LED телевизори с марката LG. Това дистанционно универсално и инфраред не може да се използва като дистанционно с гласова функция. Работи с всички модели LG телевизори и не се нуждае от никаква настройка. Единствено трябва да поставите батериите в офсика с правилен поляритет и дистанционното ще ви е готово за работа. Съдържа всички необходими бутони на дистанционните, които се произвеждат с марката LG. За да го поръчате това дистанционно, трябва да отидете в сайта distancionno.com. В търсачката да напишете модел на дистанционното RM-L 1726. Ето го, той веднага излезна. Ето тук може да си поставите вашия телефон, да направите поръчката и ние ще се свържем с вас да уточним подробности по доставката.